И здравейте хора, аз съм Елиматор, днес сме в Ендергот и сме на Дайрон. И ето го Warpend. Хай. Вчера го пуснаха. Така, Дайрон ви каза хай. Чакайте. Че преди малко им писаха, но се провали клипа. Така. И сега чакаме някой да дойде да ни скочи. Чакайте. Чакайте да му видим инвентара. Добре, фулка. Да много разкъртиме. Окей, с фулка, да. Warp-Nether. Аз ще му скоча на Warp-Nether. Ти не идвай, защото ми казах едно в едно. Добре. Окей. Nether. И сега хора, ще се бием с мена, ако е хакер. Чакайте, че си днеска си изфърлих още. Не си купа нова. Така. Ела да гледаш. Махни се, аз ще кажа дали ще дойдеш. Едно в едно. Без айрон и един. Аре. Махни се, нали се махна? Нали се махна? Добре, махам се. Нямаме. Боели. Махна се. Айде, чакам го долу. Малко полагва. Защото още малко ще да изкара, не мога да кажа. Чакай да го скочи. Скочи! Ей, намали го това, бе! Съм. Ей, скачи, идва, иди ми скочи, ей! Ей, бати тъпото! Все пак снимам обаче. Кой пука? Само ми роди Нипо. Не, хвърих си лега! Fuck that! Взех си ги, той се махна, избяга. Къде си? Добре, той ще умре. Виждам те. Убих го, аз го убих иначе един. И той садна. И почна да бяга. Скачи, бой по то. Бой те както лъжат и ние така ще лъжим. Виж ключи клипа. Как лъжат. Охо, лека е. Изяде ли го? Да. Хубаво. Ме трябва да се махне. Защото му чупа месета явно и си бяга. Добре, за малко спря да лаги. Охо. Добре, удари го. Няма да избяга. Почвам. Фърли спитка. Бой. Добре, хора, ще се върнем, когато го убиеме. И добре, хора, тук сме. Мен това се измъкна. Мен ти не знам си какво. Измъкна се. Нищо. Отиваме до Защото исках нещо се закачаха с това. Какво? Те пред нас се закачих,
Закачиха почти всички си почнахме да играем и да се закачваме, да. И госпожата, нали, първите, които види, нас. И затова. Целият клас трябва. Как 10 пъти? 5 пъти? Хора, ще спрем клипа на пауза отново, докато Госпожата му каза на него Тайна 6, да говори по на телефона. останалия. И добре, хора, пак сме тук. Убих го Менти, обаче този път той беше с Про двойка. Така. Така, нека се махаме. Басимба. Бе, скачат по двама. Ебате ми убих. Ама и двамата ги убих. Ма този път той си беше махнал сет. Ма поне взех хейст от него. И предвид не, че много ми трябва, бе, но... Сега сигурно ще си преба хейската. Не, няма. Еми, само има една про тройка, нищо друго. Другите про двойки някакви тъпи. Добре, ела на Ларпен да завършим клипа. Добре, още няма да свършим клипа. Вау! Добре, хора, след малко ще се върнем. Добре, хора, накрая ще спираме клипа, тук ще го убихме. Добре, пиши Warpaint. И ела долу. И не може да снимате. Добре, хора. Това ще е клипа. Чакайте само малко. Добре, хора, това е. Чао.